Наши гости днес са Ариф Агуш, народен представител, госпожа Дора Янкова, кмет на община Смолян и домакин на събора, Атанас Оставашиев, общински съветник, Филип Топов, общински съветник, Ефрем Велинов, общински съветник, Венера Ръчкова, общински съветник, кметовете на село Подвис, Манастир и други. Чавдар Фурлански, заместник областен. Костадин Василев, заместник кмет на община Смолян, и Петър Харадинов, секретар на община Смолян. С удоволствие предоставям думата на кмета на община Смолян, госпожа Дора Янкова, като домакин на днешния събор. Уважаеми госпожи и господа, радвам се, че събора е толкова високо уважен от двама народни представители, от представител на областния управител в лицето на заместник управители, че общинските съветници споделят радостта, че 5 кмета от нашата община се обединиха и организират този уникален събор. Преди всичко искам да поздравя екипа, който тук заедно организираме цялата проява. Домакин на землището е кмета на село Кутела. Негови приятели и хора, които сме съпричастни към цялостното развитие на Хайдушки поляни, са кмета на Петково, кмета на Виево, кмета на Славейново, кмета на Момчиловци. Какво означава това? Това означава именно тази кметска солидарност, тази хорска солидарност, когато Родопа планина се изправя да запее, да се весели, да си помогне. И именно този планински начин на живот, именно тази солидарност, която има по време на тези празници, е част от нашия начин на живот. Затова първо искам да поздравя моите колеги кметове за това, че днес тук организират това уникално събитие, събора на Хайдушки поляни. Надявам се, че той ще стане традиция. Ще стане традиция, защото когато хората се общуват, те са по-силни и те именно имат възможността в тази част на планината най-силно да й се радват, най-високо да пеят и помежду си да са благи, и помежду си да имат възможността да общуват. Тук има няколко неща, които няма да пропусна да споделя. Заедно с Общинския съвет на това уникално място ние търсим една регулация, която регулация да даде възможността това уникално място да се запази като природен феномен, но в същото това време да се разкрият неговите именно туристически възможности. Двама архитекти, Александрови, са на финала на своя проект. Финала на проекта и тези, които са заинтересовани тук, тъй като има много хора, които през лятото живеят на Хайдушки поляни, в своите къщи, в своя втори дом, лятната си къща. В четвъртък в 10 часа ги каня в общината. Ще бъде финалното обсъждане на плана на архитект Александрови заедно с кметовете, за да влезе в Общинския съвет и да се финализира. Това означава, че ще следва след това политика за натрупване, за разкриване потенциала именно тук, на това място, като съчетание на природа, на човешка инициатива и преди всичко с туристически привкус. Искам да поздравя колегите кметове, че са солидарни и за нещо друго. Когато трябваше да се събираме и да търсим партньор за разкритие на предприятие текстилно на фирма Хрисома, именно трите кмета на Момчиловци, на Виево, на Кутела се събраха и казаха: да, ние ще провокираме нашите хора, тези, които са безработни, да им дадем възможност това да се случи. На 7-8 започва именно тази стъпка, която, за съжаление, времето е сложно,
малко топло политическо. Много хора се опитват да неглижират, но това нас не ни интересува кметовете, ние трябва да си вършим работата и ние трябва да помагаме на хората. Това са неща, които са малки, неща, които са в същото това време значими за самите хора. Но тъй като днеска сме се събрали на събор, да чуем силния глас на Кутелци, мъжкото пеене на Кутелци, да чуем току-що изявилите се скоро, уникално изявилите се в телевизия СКАТ хора, самодейци на Виево, да чуем момчиловци, да чуем Петково, да чуем Кутела, да чуем Славейново, и това означава едно надсвирване, надиграване, надпяване, което ние от поляната ще имаме възможност да споделяме с родопските хора. Да са честити кметовете организатори, да сме честити ние споделящи празника. Нека днеска си дадем на сърце да усетим силата на природата тук, на това място. Да не забравяме, че много скоро чествахме именно годишнината от Илинденско-Преображенското въстание, че тук именно е нашата Петрова нива и че тук е мястото, където са се полагали клетвите на Шишманови, и да си дадеме сметка, че мястото преплита природа, история, култура, човешко общуване, едно уникално място, което ни е необходимо за съвременния ни начин на живот, отчитайки миналото, настоящето и бъдещето. Да сме честити всички. Много се радвам, че празника е високо уважен и споделен, и нека той стане традиция, и нека той стане следващото уникално място, такова каквото го има на много места в нашата община. Благодаря за поканата, чувствам се домакин като кмет на общината и обявявам събора за открит. Careful.